четвърти салон на казанлъшките фотографии се организира от Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства в Казанлък. За салона свои снимки могат да подават както професионалисти, така и любители, без ограничения в темите. Салонът на казанлъшките фотографии ще се проведе за четвърта поредна година. Това издание ще се осъществи през месец декември. В салона на фотографията могат да се включват майстори на обектива от град Казанлък и населените места в общината, както и родени тук, но живеещи в други населени места в страната или в чужбина. Авторите могат да представят до 3 снимки, без значение от тематиката, като те могат да бъдат цветни, монохромни, черно-бели. Срокът за представянето им е до 1 декември. И на това дали е професионалист или любител фотограф може да участва, сега да спази изискването на салона. Представят се до 3 творби с размер на листа, както е тук показано, белия лист 50x70, максимален размер на изображението 60x40 см. Цветни, черно-бели, каквото искат, само, нали, изрично условие да не са антидържавни, да не са с расистско съдържание, да не са с порнографско съдържание, всичко останало е позволено. Изложби на казанлъшката фотография се организираха много отдавна, още от 70-80 години на миналия век, но тук решихме да въведем традиция да бъде като салон. Специално жури ще определи творбите, които ще бъдат включени в изложбата от салона, която ще бъде открита на 16 декември в зала за временни експозиции на музея.